Въведение към книгата на Йеремия. Йехова вдъхновил пророк Йеремия да напише една от най-големите книги в Библията. Освен че съдържа пророчества, тази книга описва преживяванията и чувствата на самия пророк. Още преди раждането на Йеремия, Йехова проявил специален интерес към това момче, което щяло да се роди в свещеническо семейство. Йеремия бил изследовател и добър историк. Той написал също 3 и 4 книга на царете и Плачът на Йеремия. Вероятно бил почти 25 годишен, когато Йехова го назначил за пророк през 647 година преди нашата ера. Не били минали и 100 години от падането на Северното царство Израил. В този период на бурни промени, силни народи се борели за контрол над региона. Йеремия служил като пророк 67 години до 580 година. Той пророкувал по време на добрия цар Йосия и лошите царе Йоахаз, Йоаким, Йоахин и Седекия. Йеремия бил служил вече 40 години, когато през 607 година преди нашата ера Йерусалим и храмът били унищожени и оцелелите юдеи били отведени в плен в Вавилон. По-късно Йеремия бил отведен в Египет, където продължил да служи като пророк на Йехова. Той завършил книгата си през 580 година, 27 години след унищожението на Йерусалим. Пророците Наум, Авакум, Авдия и Езекиил били вдъхновени да пишат през същия период. Друг съвременник на Йеремия бил пророк Даниил, но той завършил книгата си едва през 536 година преди нашата ера. Книгата на Йеремия има 52 глави. Събитията не са описани хронологично, а тематично. В първа глава Йехова назначава Йеремия за свой пророк, за да предаде послание, което съдържа не само присъда, но и надежда. Във 2 до 24 глава са записани присъдите на Йехова срещу жителите на Йерусалим за злите им дела като идолопоклонство и насилие. По нареждане на Йехова Йеремия счупва една глинена стомна, за да онагледи как Бог ще накаже народа за лошото му поведение. 29 до 34 глава съдържат утеха за верните юдейски изгнаници. Йеремия повтаря обещанието на Йехова да ги върне в Йерусалим и да изпълни договора си с Давид за вечно царство, което ще установи праведност по цялата земя. Знаеш ли? Пророк Даниил разбрал от книгата на Йеремия, че опустошението на Йерусалим ще трае 70 години и че Божият народ скоро ще бъде освободен. Много глави описват как Йеремия смело известявал посланието на Йехова, въпреки жестокото противопоставяне. В 36 глава пророкът диктува на секретаря си Варух думите на Йехова против Божия народ и останалите народи. Като чува посланието, цар Йоаким нарязва свитъка и го хвърля в огъня. Йехова обаче казва на Йеремия да го напише отново. 38 глава разказва как цар Седекия предава Йеремия на враговете му, които го хвърлят в тинест кладенец. По-късно той е спасен от верния служител на Йехова Авдемелех. Книгата на Йеремия съдържа силни присъди срещу много народи, сред които били египтяните, филистимците, моавците, амонците, едомците и вавилонците. Те били осъдени заради враждебността си към Божия народ. Йеремия описал последните дни на Йерусалим, унищожението на града от вавилонците и последствията от това. Докато изследваш книгата на Йеремия, обърни внимание как Йехова осъдил злите и дал надежда на верните, как Йеремия лоялно изпълнявал задачата си въпреки трудностите и как Йехова обещал да издигне царство,
което ще установи праведност по цялата земя.